Какво представлява ИБО? ИБО е нашият айсберг от процес на детоксикация, регенеративна медицина. Представете си каскада от няколко свързани елемента в един общ терапевтичен цикъл. Филтрация, механична филтрация, през която нашата кръв в продължение на 50 плюс минути преминава, прочиства се от основните токсини, прочиства се от микроорганизми, прочиства се от включително от вакцинационни комплекси, от това, което в нашето тяло не може нашите бъбреци и черния дроб да неутрализират лесно. Следващият процес е включването на озонотерапия, апарата го произвежда, смесва с кислород, свързва се в този филтър. При иботерапията се третират над 2 литра кръв. Във всеки един момент от тялото са изведени 300 мл кръв, които биват третирани и след като преминат през фазата на озон и кислород, те преминават през UV филтър с последващата неутрализация, за да се върнат като пречистена кръв в пациента с всичките ползи, които очакваме.